Левски. На 19 февруари ние прекланяме глави пред паметника на Апостола, пред подвига и саможертвата на един от най-преданите и честни синове на България. Родил се в Карлово 1837 година, в робство и неволя. Беден бил, но сърцат пораснал дяконът Васил. Имал глас на славе и орлов замах. Над селцата рони спускал се без страх. Неговите думи вдигнали на крак, беден и заможен, старец и хлапак, защитил народа в мъка и беда, готвил го да тръгне в бой за свобода, криели го дебри пещери скали, пазили го хора зверове орли. Прякорът Васил. Той получава по време на военни упражнения в Сърбия. Една от версиите, че е направил лъвски скок над голяма пропаст, подготвена като капан за сраженията с турския гарнизон. Това, което се счита за по-достоверен факт, е, че името му бива давано заради ловското и храбростта, която притежава още от детските си години. Силната личност, която все още не е намерила свое подобие. Достойният син на България, с неизмерима смелост и несломим дух, които го правят безсмъртен за поколенията. Нашият идеал с революционния демократизъм, с качества на ненадминат организатор и стратег в национално-освободителната епоха, символ на непокорния и вечно търсещия човешки дух. С примера на саможертвата, човещината и нравствената чистота, такъв е образът на Левски в паметта на българския народ. От нашите съученици ще чуем едни от най-емблематичните заветни мисли на Апостола. Ако печеля за цял народ, ако губя себе си. Аз съм посветил себе си на отечеството си да му служа до смърт и да работя по народната воля. Времето е в нас и ние сме във времето. То нас обръща и ние го обръщаме. Гледай народната работа повече от всичко друго, повече от себе си да я уважаваш. От никоя нищо и никому не се молим. Всичко се състои според нас, нашите задружни сили. Аз съм се обещал, но отечеството си жертва за освобождението му, а не да бъда кой знае какъв. Ето, близо е вече времето да докажем на душманите, че българинът не ще бъде вече роб, а свободен. И ние сме хора и не искаме да живеем човешки, да бъдем напълно свободни в земята си, там където живее българин, България, Тракия и Македония. Още за дяконът Левски ще чуем от Айсу, Елиза, Азра и Елю. На 19 февруари 1873 г. бе обесен Васил Иванов Кунчев, апостолът на българската свобода. Народът го наричаше дяконът, а душманите демонът на империята. Той няма нужда от похвални слова. Той посвети краткия си живот на България и се превърна в пример на саможертва за отечеството. Неговите дела са по-силни от думите, а неговата смърт е по-силна от живота. Във всяко българско сърце живее споменът за него, неуловимият дякон, човекът с най-чиста душа, личност, която е нравствена мярка за българите и пример за човешко съвършенство. В представите на всеки българин той е урок по родолюбие, надежда и упование за всички жадуващи свобода българи. При Левски няма ярки контрасти, няма багри и светосенки. Всичко е съвършено, просто и ясно. Едно невиждано човешко равновесие, което е присъщо само на великите личности. И днес той ни е нужен, върви заедно с нас в настоящето и бъдещето. Трогателни думи за апостол ще чуем от Елис. Цялата страна е потресена. Всички жалят великия син на родината, който даде последното, най-ценното, което имаше, живота си. Плаче родината, майката, която трябва да откъсне от сърцето си, най-верния, най-скъпия син, който не пожаля. Ни сили, ни младост до живота. Думи за Васил Левски ще чуем от Брендан и София. Васил Левски, от раждането си до смъртта си е един от най-влиятелните и значими личности в българската история. Без него България може би нямаше да оживее. С право наречен апостол на свободата. Я стани да видиш Левски, твоята страна, в мирно време, как е тежко на България, как от роден дом се тръгват нейните чеда, майка им я чувстват като мащеха. Ех, стани да видиш Левски, твоята страна, пеят все по-тъжни песни твоите деца, отпустяват родни къщи, градове и села и в тях сами стареят майка и баща. Огън гори, моето сърце, душа боли. Българио, за теб, майка плаче, аз сираче в чуждите страни. Имам дома съм чираче за пустите пари. Последни думи за апостол ще ни кажат Айше, Еля и Нелин. Загърбил собственото си съществуване, за да се отдаде на идеята за чиста и свята република. Човеколюбецът изрекал великите слова:
Каквото съм направил в полза народа е. Това са последните думи на апостола, изречени пред отец Тодор Митов, изповядал Васил Левски в последния му ден на 1873 лето, 6 февруари, Стар стил, вторник. Днес отбелязваме 151 години от обесването на апостола, на българската свобода. Днес е ден за размисъл, ден, в който за миг да изоставим забързаното ежедневие, да изличим от съзнанието си братвежа на маловажните проблеми и да се огледаме наоколо. Нека да се замислим какви щяхме да бъдем без свободата, без способността да определим себе си, без възможността да може да предадем миналото си, като свят завет народни езики. Ще дам един обобщен отговор. Нямаше да знаем, защото никога нямаше да разберем значението на думата свобода. За нас тя щеше да бъде сън, мечта и блян. 19 февруари е ден на скръб, но и ден на промяна. Ден трагичен, но и ден прослава. Ден, в който Левски поглежда отвън малодушието и страха, отваря портите на вечността и показва как смъртта в името на святата кауза е начинът да се освободим от оковите на битовото съществуване. Апостола дава пример, който всички безумни глави последваха и благодарение на тях днес аз стоя пред вас. Имам възможността да сваля името на Васил Иванов Кунчев. Поклон!